Денес ова што го правиме е повредно од секој можен договор. Ова порака на пријателство, ова гостопримство и подршка која што ја добиваме, ова взаемно констатирање за сите предрасуди кои што досега биле отварани, овој чинот на поклонување заедничко пред споменици од заедничката историја, на вистина вредат повеќе од било кој договор, се работи на вистина за мали детали, кои што повеќе стручно службите ќе ги затворат, повеќе нема да има комисии на преговори, ќе преговара двајцата министри со своите кабинети, министрите за надворешни работи, за да може да го согласат тоа што остана малку, за да можеме, секако една цел што си ја дадовме пред нас, на 2 август, при возвратната посета на премиерот Борисов и неговиот кабинет во Македонија, го подпишеме договорот. Навистина се мали детали, кои што верувам дека ќе бидат решени, знаејќи дека добро е уште пред есента да го имаме затворено и ова прашање. Јас сакам да им се заблагодарам на комисиите кои што досега работеа, остварија 11 средби и навистина помогнаа многу да ние денеска го направиме на овој разговор што го имавме пред последниот чекор и останува уште последниот чекор кој што сум уверен и убеден дека на 2 август ќе го направиме. Детајли които всъщност са важни не за днеска, а за евентуално следващи поколения. Защото има думи, които биха могли да имат различно тълкуване. В същото време, ние като държава първи сме признали Република Македония. В Конституцията на Република Македония е казано какъв език има тази държава. Нали така? Съответно, договорът тя трябва да го подпише на езика, който е писан в нейната конституция. Иначе ще нарушите вие вашата конституция. И затова аз считам, че когато сега минат външните министри на последно преглеждане на документа, вече тогава с премиера и с останалите колеги ще вземе решение. Какво значи обща история и за кой период? Друг детал. Различните историци определят различни периоди. Но от 90 и... Коя година беше призната? И първа. До сега Република Македония има своя история. Тя не е обща с България. Ако искаме да запишем обща история, влизаме в друго противоречие. И до сега, години наред, върху тази тема се спори кое е обща, кое не е обща. Кои празници са общи, които можем, вместо да се караме за тях, да се радват и от едната и от другата страна на граница. Тодор Александров, понеже минава тук пред Министерски съвет, може ли да бъде повод за радост и на и в Скопие, и в София? Според мен не може. Дори и Вапцаров. Нашите герои. И сега пак ще отидем там при паметника на Самуил. Ако искате, може да се вкараме в тази тема. Има достатъчно остри хора и общности и в България, и в Македония, и решаване няма. Мърдане напред няма. Аз съм много добронамерен човек, истински обичам вас като хора. По-близък народ ние нямаме. И затова, когато и историците, карахме и БАН, знаете, и толкова много хора да ни предложат все пак термини, с които да може да затвориме този договор, да се гарантираме за напред, това ще е огромен успех и крачка напред. И ще даме добър пример и на Балканите, и съответно ще отвориме пътя на Македония към Европа и НАТО. И затова искаме да го направим. Ако се подведеме под само националистически чувства, нищо добро не ни очаква накрая.
Или както вие казвате, ако скършиме едната или другата, пак полза няма.